Здравейте! Днес ще разгледаме банкнотата от 50 евро. Ние вече разгледахме евромонетите, които са 8 номинала, доста подобни на левовите монети. Имат една обща за всички европейски държави лицева страна и индивидуална обратна страна, която в българския вариант ще бъде с надписа стотинки и изображение на Мадарския конник. 1 евро е с Свети Иван Рилски, 2 евро е с Паисий Хилендарски. Разгледахме и банкнотите от 5 евро, които са винаги сиви, 10 евро с червен цвят, 20 евро, които са сини. Сега ще разгледаме 50 евро, която е с оранжев цвят и архитектура, изобразена архитектура ренесансов стил. Също така имаме зелена банкнота от 100 евро, жълто-кафява от 200 евро и 500 евро само в първа серия с цвят лилав. Изображенията на серия Европа, където са изписани думата евро в 3 езикови варианта на 3 азбуки – латиница, гръцка и кирилица. Съкращението Европейска централна банка е в 9 езикови варианта, включително и кирилица. И първа серия, където кирилицата липсва и съкращението Европейска централна банка е в 5 езикови варианта. Всички евробанкноти на лицевата си страна имат изображения на врати или прозорци. 50 евро виждаме прозорци. Прозорците са символ на европейския дух на отвореност и сътрудничество. На обратната си страна всички евробанкноти имат мостове. Това е мостът на 50 евро, серия Европа и първа серия. Виждаме, че в първа серия картата на Европа е в дясно, както и при останалите номинали. А в серия Европа картата на Европа е в ляво, заедно с звездите. Мостът е по-обемен. Нека да разгледаме защитните характеристики на 50 евро серия Европа, която ще бъде най-често разпространената в България. Както при всички евробанкноти, те са групирани в 3 варианта. Пипни, разгледай и наклони. Всеки един от нас без никакви специални технически средства може да пипне, разгледа или наклони всяка една от евробанкнотите. При пипане винаги ще усетим шумящата хартия, релефния печат, особено в областта на номинала и основното изображение, с цел по-лесно ориентиране на хората с нарушено зрение, както и цветовете, които в близките номинали са контрастни, те са също с цел ориентиране на хората с нарушено зрение или незрящи. Портретен воден знак на Европа. Прозорче с портрета на Европа. При накланяне ние ще видим портретна холограма и смарангово-зелено число. Банкнотата 50 евро първа серия. Отново пипни, разгледай, наклони. При пипане отново хартията, релефния печат. Водният знак е на основното изображение, не на Европа. Осигурителната нишка, която е само за първа серия. Цифри, допълващи се срещу светлината. При накланяне ние ще видим холограма и число с променящ се знак. Всички тия елементи са достъпни без специални технически средства, но разбира се, евробанкнотите като втора резервна валута в света и една от валутите, която се използва от над 350 милиона души, има и допълнителни защитни елементи, за които са необходими специални технически средства. Можете да ги разгледате в сайта на Европейската централна банка.